Искам да представлявам България. Виждам доста проблеми в България, които можем да ги, да ги разрешиме заедно. Атака ми харесва, че тя е една партия, която съхранява българското. Нали, ценностите. Това нещо ме накара да участвам в тази политическа академия. Поред мен Русия е нашия по-голям брат, който никога не ни оставя в трудни моменти.